Очаквайте. Трейлърът на двете патки и камъните. Какви са тия патки? Да, и така едната патка се ударила. Наистина ли? Защо трябва да мислила 2 часа? Не знам. Хей, вие, какво правите тук? Това е моята зона. Таля, какво правиш тук, бе? Да, това е нашата зона. Само като ви хапна, ще видите, че е моята зона. Нищо, да се умитаме от тук. Изчакай ме, ще ме лапне пак. Тия двете ми избегаха. Нищо, следващия път ще ги хвана. Сега ще влеза в тази пещера. Хей, ти какво правиш тук? Аз се разхождам. Това е моята зона. По-добре да си тръгвам. Не, чакай. Ланкера. След това, след този камък и двете патки ще бъдат като този камък. Не, дишай, приятелче, не. Таля го уби. Какво? Таля уби моя приятел камъкя. Ето, не. Паднахте ми.